Казвам се Станислав Багалев, роден съм в София, вече съм на 45 години. По китайския хороскоп съм зодия Плъх, стрелец. Занимавам се с бойни изкуства доста отдавна, може би някъде 82-а. Започнах да тренирам бойни изкуства при Красимир Димитров, крас китаеца му казваха, един уникален човек. Той ми преподаваше идеи за философия, за концепция, за кое как да се мисли, калиграфия, китайски език. Много интересни неща. След това започнах 91-а година да преподавам китайски бойни изкуства в Пловдивския университет. Там имаше една специалност към свободния факултет бойни изкуства, 5 семестъра. Там можеше да преподавам и тайчи, и шаолин, и вингчун, и оръжие. Китайските ми учители са двама. Единият е гранд-майстор Льон Тинг, който е шеф на организацията по вингчун. Той живее в Хонг-Конг и е личен ученик на починалия гранд-майстор Ип Ман, който се води един от най-големите гранд-майстори във вингчун. С него съм се виждал на семинари в Германия. Лично съм тренирал с него, така че имам уникалния шанс да пипна човек и да тренирам с човек, който е бил директен ученик и имал директен достъп до гранд-майстор Ип Ман. Другия мой китайски учител е гранд-майстор Ян Дзюн. Той е от самата фамилия Ян на тайчи. Спомняме много интересно, защото когато за първи път дойде гранд-майстор Кеншпехт в България, това беше 96-та, дойде в Пловдивски университет и искаха да направят демонстрация. Естествено, ние се подготвихме в клуба, показахме какво можем, тогава каквото сме можели, каквото сме знаели. И той каза страхотно, нека да направим един семинар, безплатен, елате да видите, нали, да тренираме заедно. И той ме попита естествено, бе ти виждам, че си тренирал вингчун. И аз казах, да, тренирам, много хубаво. Абе, правил ли си чисао? Това са едни залепващи ръце с усещане, казваме, да, естествено, че съм правил. Той казва, с една ръка правил ли си? Викаме, естествено, че сама съм правил. Аз две ръце, викаме, как естествено? Той казва, така ли? Ела тук, ако обичаш. Човек като ме пипна, в този момент осъзнах, че доста години съм си губил времето, все едно влизаш с друга вселена. Мислиш си, че можеш, а осъзнаваш, че абсолютно нищо не можеш. Не можеш да мръднеш, не можеш да удариш, не можеш да натиснеш, не можеш да хванеш, другия те контролира абсолютно, чувстваш се като все едно си инвалид. А това е след 15 години бойни изкуства, републикански шампион, многократен преподавател в университет, вече е, нали, голямата работа. Пипаш гранд-майстор и си казваш, божичко, веднага трябва да спра или да преподавам, или да започва да тренирам отново. И точно така стана. Си кажем, че, нали, двамата трябва да се разбираме по-добре. Едната емоционална страна, едната подредена страна. Нали? Винаги сме във връзка и винаги сме в яснота кой кой е.